Здравейте! Отдавна не съм си публикувал нищо във видеоблога, затова ви правя едно предложение. Отварям си блога, да може всеки един от вас да може да пише в него за някаква тема, каквато е по темата на блога, разбира се. Примерно, ако ви е писнало МВР да ви следи кореспонденцията, да ви отваря писмотните пратки, или ако искате да споделите някакви неща от живота, примерно защо харесвате Firefox, защо използвате интернет, как го използвате и в общи линии всякакви неща, които отговарят на тематиката на моя блог. За да направите това нещо, трябва да влезете в него, то е показано как, с потребителско име guest и с парола I love Firefox. Така, мисля, че е това. Сега очаквам от вас някой да се престраши и да влезе. Поемам цялата отговорност върху това, което напишете. И после мене МВР може да ме направи на... Чао!